Събрали сме се за аротличество, но преди да станете по-брати ми трябва да се закълнете. Вулка, дай плачето и огъня така. А по-бързне, стига се въртяла. Ще се кълнете в огъня, виното и хляба. Тази клетва ще да е добро. Айде, слагайте краката в огъня. Аз ще ви питам, вие ще отговаряте. Кое попари? Огъня или Свети Иван? Огъня пари не пари, Свети Иван попари. Кое попари? Огъня или Свети Иван? Огъня пари не пари, Свети Иван попари. Кое попари? Огъня или Свети Иван? Огъня пари не пари, Свети Иван попари. Айде ще пием 3 пъти по една глътка, да я берекетлията с година. Вълка, дай хлябовете. Ще ги разменим 3 пъти. Да се уважавате, почитате, а помози Бог. На здраве на всички гости!
Сухо! Който се засмей, давай един бакар от свино. А може и от тук. Къде бе? Слушайте, сега пък аз ще ви кажа една гаданка. Не е мръсно. Не е мръсна. Всички те знаете. Черно циганче, червено пищенце. Що е това? Думайте ли? Булка да не е свищам. Не е свища. Не е свища. Абе да не е Думайте ли? свища, бе. За камилското дете. Айде, нарнецама, само мариш. Една баба не може. Не може. Само мариш. Няма да се Заграни воденицата, да смели малко брашно. Ще ги водениш ли тя мъгъва, какво ни износи ми това? не може да стане камъни, не може да изкабира. Долги, думайте чакара, Воденичаро! Абе, воденичаро, дай да смели малко брашанци, че дичите са заглани. Трябва той магар да не е мъжко. Мъско ли? Няма да ме чака. Абе, воденичаро, дай да смели малко брашанци, че дичите са заглани. Той магар да не е мъжко. Мъжко, женско е. Аше. Аз ще взема зърто да насипе, пък ти изкари ме внимайче. Що ми женско? Пущай. А!